Започва процедура по обучение на държавни служители за предстоящото европейско председателство на България, съобщи депутатът от ГЕРБ ЕНП Андрей Новаков. Той подчерта, че в периода на председателството на страната ни ще се вземат ключови за Съюза решения, като следващата многогодишна финансова рамка и въобще визията на Европейския съюз след 2020 година. А това изисква добре подготвени кадри. Поканили сме лектори от председателства, които минаха съвсем наскоро, така че да им кажат на практика с какви проблеми са се сблъсквали и как са ги решили. Имам големи очаквания. Има представители на почти всички министерства от България и се очаква това да са хората, върху които ще падне председателството, когато става въпрос за изготвяне на национални позиции. Само в Европейския парламент ще минат повече от 130 доклада по време на нашето председателство. Трябват ни наистина подготвени хора, които ще помогнат България да се представи на ниво. Следващата голяма цел пред евродепутатите е общи приходи на Съюза. Така че да не се налага държавите членки да плащат вноски. Но така както еврото е отнело десетилетия, за да бъде въведено и е дошъл в момент, в който Европейския съюз е имал нужда от нещо такова, може би следващото голямо нещо ще го изиска самата обстановка. Тогава, когато хората кажат, ние изискваме повече от Европейския съюз. И освен обща селскостопанска политика, искаме да има обща политика по образованието и диплома получена в България, да не се налага да я превеждаш и лицензираш, ако искаш да учиш, да работиш в Финландия, например, или в Германия. Така че това са все големи теми, които предстои да се занимаем тук. Андрей Новаков посочи още, че отличното представяне на Мария Габриел по време на изслушването и за еврокомисар е огромен плюс и още една възможност България да затвърди позицията си на стабилен фактор сред останалите държави, членки на Европейския съюз.